Виждал ли си някога как някой с природен талант просто спира да расте, докато човекът до него, който изглеждаше по-бавен в началото, внезапно го изпреварва и никога повече не го настига? Днес ще разбереш защо техниката винаги побеждава таланта и защо хората, които търсят съвършенство, винаги минават напред, дори когато започват отзад. Има едно ниво на майсторство, което повечето хора никога няма да достигнат, не защото не могат, а защото не са готови да платят цената. И цената не е пари, не е време, не е дори усилие. Цената е нещо много по-дълбоко. Това е готовността да правиш едно и също нещо стотици пъти, когато другите вече са се отказали. Готовността да коригираш детайл, който никой няма да забележи. Готовността да бъдеш незадоволен от достатъчно добро. В древна Япония имало хора, които посвещавали целия си живот на един единствен занает. Те не се стремели към слава. Не искали признание. Те просто искали да направят нещото си малко по-добро от вчера. Тези хора се наричали шокунин, майсторите занаятчии, които търсили съвършенството не защото то съществува, а защото пътят към него ги променял. Ти вероятно си виждал това лично. В училище имаше онзи умен човек, на когото всичко идваше лесно. Той разбираше концепциите по-бързо, решаваше проблемите без усилие. Всички мислеха, че той ще успее. И къде е той днес? Вероятно на същото място, където беше преди 5 години. Защото талантът го изкара през началото, но техниката го нямаше, когато нещата станаха трудни. Междувременно ти може би помниш и другия човек. Този, който се борел с материала. Който оставал допълнително след час. Който задавал въпроси, които другите смятаха за глупави. Който не разбираше бързо, но когато разбираше дълбоко. И сега този човек е някъде, където талантливият никога няма да стигне, защото той не разчиташе на дар. Той изгради система. Преди да продължим по-нататък, искам да те помоля за нещо. Абонирай се за канала, ако още не си го направил, и остави коментар, в който ми кажеш: кое е по-важно за теб точно сега? Талант или дисциплина? Отговорът ти може да те изненада и това помага на съдържанието да достигне до повече хора, които имат нужда да го чуят. Благодаря ти. Нека продължим. Гледаш нещо, което си направил. Може да е текст, проект, видео, доклад, тренировка. Не е лошо, но не е и точно. Липсва нещо и ти го усещаш в тялото си. Едно леко безпокойство в стомаха, едно неспокойствие, което не те оставя да затвориш файла спокойно. Някой друг вече би предал това. Някой друг вече би казал: достатъчно добро е. Но не ти. В главата ти се появява онова тихо сравнение. Този човек е по-талантлив от мен. Той кара това да изглежда лесно, но идва частта, която никой не обича да признае. Тези талантливи хора не се подобряват. Ти го виждаш. Те повтарят едно и също ниво от години. Същият начален блясък, същите грешки, същото мързеливо изпълнение, само че добре опаковано. А междувременно ти усещаш нещо различно, тиха обсесия. Една почти дразнеща воля да направиш малко по-добре от вчера. Конфликтът не е с другите, той е с твоя собствен стандарт. И въпросът се появява неудобен. Защо този, който се посвещава на техниката, винаги минава напред, дори когато започва отзад? Отговорът е скрит в един японски концепт, който западният свят никога не е разбрал напълно. Шокунин. Думата не се превежда просто. Тя означава занаятчия, но не във физическия смисъл. Шокунин е този, който никога не се задоволява с достатъчно добро. Не от его, а от абсолютно уважение към занаята. Всяко повторение е усъвършенстване. Всеки детайл има значение. За японската култура шокунин не е професия. Това е начин на живот. Това е как гледаш на всичко, което правиш. Когато си шокунин, грешката не е провал. Грешката е суров материал за подобрение. Докато много хора живеят от началния си талант, този, който живее като шокунин, изгражда нещо недостижимо в дългосрочен план. Има нещо, което трябва да разбереш веднага. Талантът създава началната скорост. Техниката създава необратимата дистанция. Талантът е като ракета, която те изстрелва бързо напред, но ракетите изгарят горивото си. Техниката е като река.
Тя тече постоянно, тихо, без шум, но в края на краищата прорязва планини. Нека ти разкажа за един модел, който виждаш навсякъде, но вероятно не си го осъзнавал. Мисли за всеки, когото познаваш, който започна нещо с голям потенциал. Може би беше колега, приятел, познат. Той имаше дара. Всички го виждаха. Той правеше нещата по-лесно, по-бързо, по-естествено от всички останали. И всички мислеха, че той ще стане велик. А сега мисли къде е той. Повечето от тези талантливи хора са точно там, където бяха в началото. Защото талантът им даде фалшиво чувство за сигурност. Те мислеха, че не им трябва да тренират толкова упорито като другите. Мислеха, че природният им дар ще ги изкара и в началото работеше. Но когато дойде реалната конкуренция, когато дойдат хората, които са тренирали, тези, които са рафинирали техниката си хиляди пъти, талантливият не издържа. Защото талантът без техника е като кола с мощен двигател, но без волан. Може да тръгнеш бързо, но няма да можеш да завиеш. А пътят винаги завива. Сега ще ти кажа нещо, което много хора не разбират за японската философия. Когато японците говорят за съвършенство, те не говорят за дестинация, те говорят за посока. Шокунин не очаква да достигне съвършенството. Той знае, че съвършенството не съществува. Но той също знае, че гонитбата го прави по-добър всеки ден. Има втори концепт, който работи заедно с Шокунин. Нарича се кайзен. Дословно означава промяна към по-добро. Непрекъсната подобрение. Това не е радикална промяна. Това не е революция. Това е 1% подобрение всеки ден, което след година създава трансформация, която изглежда невъзможна за другите. Мисли за това математически. Ако се подобриш с 1% на ден, след 70 дни си 2 пъти по-добър. След година си 37 пъти по-добър. Но ако просто разчиташ на таланта си и се подобриш с 0% на ден, след година си точно там, където беше. Същият блясък. Същото ниво. Същите ограничения. Кайзен е това, което японските компании използват, за да доминират в производството. Това е това, което японските занаятчии използват, за да създават произведения на изкуството. Това е това, което самураите използваха, за да перфектират техниките си. Малки подобрения всеки ден, без драма, без шум, просто постоянство. Но има и трети елемент, който прави всичко това мощно. Нарича се кодавари. Това е обсесия с детайла. Не перфекционизъм в патологичния смисъл, а абсолютно внимание към всяко нещо, което правиш. Ако нещо не е точно, ти го усещаш. Дори ако никой друг не го забележи, ти знаеш. Западният свят не разбира кодавари. Те питат, защо губиш време за нещо, което никой няма да види? Защо коригираш детайл, който не променя резултата? И отговорът е прост. Защото ти го виждаш. Защото твоят стандарт не зависи от публиката. Той зависи от теб. В традиционна Япония имаше майстори на суши, които тренираха 10 години преди да могат да докоснат ориза. 10 години наблюдение, подготовка, учене. И хората питат, защо толкова дълго за нещо толкова просто? Но за Шокунин няма нищо просто. Всяко движение има значение. Всеки детайл влияе на вкуса. Изследователи от Станфордския университет проучиха хора в състояние на максимална производителност. Атлети, артисти, предприемачи, хирурзи, те открили нещо завладяващо. По време на пиковата производителност префронталният кортекс беше по-малко активен. Това е частта от мозъка, отговорна за съзнателното мислене, планирането, анализа. С други думи, когато работиш на най-високото си ниво, мислиш по-малко. Защо? Защото автоматичната моторна система на мозъка е безкрайно по-бърза от съзнателната мисъл. Когато нещо стане техника, когато го повториш хиляди пъти, тялото знае какво да прави без мозъка да се намесва. Това е шокунин на неврологично ниво. Техниката толкова дълбоко вкоренена, че изчезва от съзнанието и става инстинкт. Друго проучване измери времето за реакция на елитни атлети. Те откриха, че когато те се опитваха съзнателно да контролират движенията си, производителността им падаше. Защото съзнателното мислене е бавно. Тялото обработва 11 милиона бита информация в секунда, но само 40 достигат до съзнанието.
Останалото се обработва автоматично. И когато се опитваш да внесеш всичко в съзнанието, претоварваш системата. Спри за момент и помисли за следния въпрос. Колко години практикуваш нещо, без да се подобряваш? Просто напиши числото в коментарите. Само едно число. Понякога писането на отговора създава промяната, от която имаш нужда. А сега слушай внимателно, защото идва трудната част. Повечето хора мислят, че проблемът е, че не знаят достатъчно. Те четат още една книга, гледат още един курс, слушат още един подкаст. Но проблемът не е в знанието. Проблемът е, че знаят твърде много и правят твърде малко. Информацията без приложение е просто развлечение. А ти не си тук за развлечение. Ти си тук, защото искаш трансформация. Шокунин не учи безкрайно. Той практикува безкрайно. Има огромна разлика. Ученето е пасивно. Практиката е активна. Ученето ти дава знание. Практиката ти дава умение. И в реалния свят уменията побеждават знанието всеки път. Нека ти кажа как изглежда това в истинския живот. Има човек, нека го наречем Радо, 27 годишен дизайнер. Радо имаше природен талант. Той виждаше цветове и форми по начин, по който другите не виждаха. Първите му проекти бяха брилянтни. Всички мислеха, че той ще стане звезда. Но Радо имаше проблем. Той никога не ревизираше работата си. Първата версия беше достатъчно добра. Той разчиташе на инстинкта си. И 5 години по-късно проектите на Радо изглеждаха точно като проектите му от преди 5 години. Същото ниво. Същият стил. Той нямаше прогрес, защото нямаше процес. Талантът му го изкара до определено ниво, но нямаше система за подобрение. Сега помисли за Ана, 35 годишна преподавателка. Ана не беше природен таланти. В началото тя се борела. Учениците не я слушаха. Обясненията й бяха объркани. Тя не беше родена за това. Но Ана направи нещо различно. Всяка седмица тя записваше един урок. Гледаше записа. Анализираше какво проработи, какво не проработи. Коригираше. После правеше същото отново следващата седмица. След година уроците на Ана бяха по-ясни. След 2 години учениците започнаха да я предпочитат пред други преподаватели. След 5 години тя беше най-търсения преподавател в училището. Не защото беше талантлива, а защото имаше техника. Тя имаше система за усъвършенстване. Тя живееше кайзен. Има 4-ти концепт, който трябва да разбереш. Нарича се шугю. Означава тежка тренировка в тишина. Това е практиката, която правиш, когато никой не гледа. Тренировката преди изгрев. Упражнението, което никой няма да похвали. Детайлът, който никой няма да забележи, но ти знаеш, че е важен. Шокунин не тренира за публика. Той тренира за стандарта. И стандартът е вътрешен, не външен. Това е това, което повечето хора не разбират за величието. Величието не се случва на сцената. То се случва зад кулисите. То се случва в хиляди часове практика, които никой никога няма да види. Талантливите хора обичат публиката. Те обичат аплодисментите. Те обичат признанието. И когато публиката изчезне, изчезва и мотивацията им. Но този, който е изградил техника, не се нуждае от публика. Практиката е наградата. Подобрението е наградата. Процесът е наградата. Помисли за Маркус, 42 годишен предприемач. Маркус нямаше MBA, нямаше връзки, нямаше големи инвеститори, но той имаше нещо друго – системи. Всеки път, когато нещо не работеше в бизнеса му, той не паникьосваше, той анализираше, той документираше, той създаваше процес така, че същия проблем да не се появи отново. За годините бизнесът на Маркус стана машина. Не защото той беше геният, а защото той имаше рафинирани системи за всичко. Набиране на персонал, обслужване на клиенти, финансов мениджмънт. Всичко беше процес, който се подобряваше всяка седмица. Докато конкурентите му все още разчитаха на импровизация, Маркус имаше точност. Това е силата на Кодалари в бизнеса. Обсесия с детайлите, които създават разликата. Когато коригираш процес, който никой не вижда, но който подобрява резултата с 2% и правиш това 100 пъти, ти си създал конкурентно предимство, което никой не може да копира. Професор по невронаука от MIT доказа нещо, което самураите знаеха преди векове.
Съзнателното повторение укрепва специфични неврални вериги. С други думи, когато практикуваш нещо съзнателно, фокусирано, отново и отново, мозъкът изгражда по-силни пътища. Техниката става част от теб на клетъчно ниво, но има ключова дума тук – съзнателно. Просто да повтаряш нещо не е достатъчно. Повечето хора правят едно и също нещо хиляди пъти и не се подобряват, защото не обръщат внимание. Те са на автопилот. Шокунин никога не е на автопилот. Всяко повторение е възможност за рафиниране. Това е това, което изследователите наричат deliberate practice – целенасочена практика. Не просто правиш нещо. Правиш го с намерение да го подобриш. Идентифицираш слабостта. Фокусираш се върху нея. Коригираш. После правиш същото отново, докато не стане инстинкт. Сега идва парадоксът, който никой не ти казва. Талантливият човек се нуждае от мотивация. Шокунин се нуждае само от ангажимент. Мотивацията е емоция. Тя идва и си отива. Ангажиментът е решение. Той остава, независимо от емоциите. Когато разчиташ на мотивация, зависиш от настроението си. Ако се чувстваш добре, тренираш. Ако не се чувстваш добре, не тренираш. Но когато имаш ангажимент, емоциите са ирелевантни. Направи си го обещание. Ти изпълняваш обещанието. Простичко. Това е тайната, която никой не иска да чуе, защото е некомфортна. Няма лесен път, няма бърз трик, няма хак за системата. Има само ежедневната практика, има само консистентността, има само готовността да правиш работата, когато не искаш да я правиш. Миямото Мусаши, най-великият самурай в японската история, написа нещо в края на живота си, което е абсолютно ясно. Той каза: „Не съжалявам за нищо. Мисли за това." Колко души могат да кажат това? Колко души достигат края и знаят, че са живели на лимита на способностите си? Колко са елиминирали страха, колебанието, слабостта? Разликата не е способността. Това е готовността да се направи необходимото. Готовността да елиминираш зависимостите. Готовността да практикуваш, докато практиката стане идентичност. Готовността да изоставиш всичко, което не е съществено. Нека ти кажа нещо директно. Ако не си готов да правиш работа, която никой няма да види, няма да достигнеш ниво, което всеки ще уважава. Ако не си готов да коригираш детайли, които никой няма да забележи, няма да създадеш нещо, което всеки ще помни. Ако не си готов да тренираш в тишина, няма да си силен на сцената. Това не е мотивационна реч. Това е суровата истина. Повечето хора избират комфорта пред способността. Те избират лекия път пред правилния път. Те избират да се чувстват добре сега, вместо да създадат нещо велико по-късно. И това е причината да има толкова малко хора, които наистина успяват. Изследвания по когнитивна психология от Florida State University показват нещо ясно. Консистентността обяснява повече успех от началната способност. Изследователи проследиха хора в различни области за период от 20 години. Те искали да видят кой стига най-далеч, и резултатите бяха ясни. Не талантливите в началото. Не тези с най-високо IQ, тези, които бяха най-консистентни. Хората, които се явяваха всеки ден. Хората, които не пропускаха тренировка. Хората, които ревизираха работата си отново и отново. Те бяха тези, които спечелиха в дългосрочен план. Защото великите постижения не се случват от един голям момент. Те се случват от хиляди малки моменти, натрупани с течение на времето. Сега искам да ти дам предизвикателство за 7 дни. За следващите 7 дни избери едно нещо, което искаш да подобриш. Неважно какво е. Може да е умение, може да е навик, може да е процес. Но трябва да е нещо конкретно, нещо измеримо. И всеки ден за 7 дни правиш едно нещо. Ти го практикуваш с намерение. Не просто минаваш през движенията. Ти наблюдаваш, ти анализираш, ти коригираш. И на 7-я ден ти сравняваш. Не си по-добър ли от първия ден? Дори и с малко? Това е кайзен. Това е шокунин. Това е как се изгражда нещо трайно. Не с драматични трансформации, а с тихо, консистентно подобрение. Ден след ден, седмица след седмица, година след година. Докато една сутрин се събудиш и осъзнаеш,
че си някой съвсем различен от този, който беше в началото. Ще ти кажа нещо, което японските занаячи разбират, а западният свят не разбира. Процесът е наградата. Не крайният продукт, не признанието, не парите. Самото усъвършенстване, самото движение към по-добрата версия. Това е това, което дава смисъл. Когато живееш като шокунин, не се нуждаеш от външни валидации. Стандартът е вътрешен. Ти знаеш дали си дал най-доброто си или не. Никой не трябва да ти казва. Ти просто знаеш. И когато не си дал най-доброто си, не мамиш никой друг. Мамиш само себе си. Това е нивото на честност, което повечето хора не могат да понесат. Да се изправиш всеки ден пред огледалото и да признаеш: днес не дадох най-доброто си. Днес бях среден. Днес се задоволих с достатъчно добро. И тази честност боли. Но тя също е това, което те прави велик. Защото величието не е за тези, които винаги са перфектни. То е за тези, които са достатъчно честни, за да признаят, когато не са, и достатъчно дисциплинирани да направят нещо по въпрос. Професор по психология от Yale University, който работи с олимпийски атлети 15 години, обяснява нещо критично. Разликата между тези, които представят добре под натиск, и тези, които се сриват, не е талантът. Това е колко време са прекарали, съзнателно се излагайки на дискомфорт. Устойчивостта не е нещо, което имаш. Това е нещо, което изграждаш. Повторение след повторение. Ето истината, която никой не иска да чуе. Ти вече знаеш какво трябва да правиш. Не ти трябва още информация. Не ти трябва още мотивация. Трябва ти изпълнение. Ти знаеш, че трябва да тренираш. Ти знаеш, че трябва да практикуваш. Ти знаеш, че трябва да се подобряваш. Въпросът не е дали знаеш. Въпросът е дали ще го направиш. И това е разликата между онези, които говорят, и онези, които живеят. Повечето хора ще гледат това видео и ще кажат: «Вау, това е вдъхновяващо». После ще продължат точно като преди. Няма да променят нищо. Защото информацията без приложение е безполезна. Но ти не си като повечето хора. Ти стигна до тук. Това означава, че има нещо в теб, което иска повече. Нещо, което знае, че можеш да бъдеш по-добър. Нещо, което не е доволно от средното. И това нещо е това, което ще те изкара напред, ако го слушаш. Не чакай съвършения момент. Не чакай да си готов. Не чакай мотивацията. Просто започни. Избери едно нещо. Практикувай го днес. После прави същото утре. И в други ден, и ден след това. Без драма. Без обещания. Просто тиха, последователна практика. След месец ще гледаш назад и няма да повярваш колко много си напреднал. След 3 месеца хората ще започнат да забелязват. След година ще си на място, което талантливите никога няма да достигнат, защото те все още чакат вдъхновение, докато ти си създал система. Ако това видео те предизвика или ти даде нова перспектива, те каня да се абонираш за канала и да активираш известията. Остави лайк, ако намери стойност тук, и ми кажи в коментарите каква е първата промяна, която ще направиш днес. Не утре, не следващата седмица, днес. Помни, знанието без действие е просто развлечение. Благодаря ти, че гледаш. Но преди да си тръгнеш, нека ти кажа нещо последно. Талантът прави шум, техниката прави резултати. Талантът търси одобрение, техниката търси подобрение. Талантът е бърз старт, техниката е дълго издържане. И в края на деня, когато натискът дойде, когато времената станат трудни, когато всичко се срути, талантът няма да те спаси, но техниката ще те издържи. Защото техниката не е това, което правиш. Техниката е това, което си. Реакцията е слабост. Отговорът е сила. Който контролира емоциите ти, притежава те. Войн не спори с шум. Мълчанието не е отстъпление. Мълчанието е контрол. Празният ум не може да бъде нападнат. Съвършенството не бяга. То остава. Благодаря ти. Ще те видя в следващото видео.